страхотно. Просто беше страхотно. Да. Това е произведение. Сенсанс, Камил Сенсанс, интродукция на Ромни Капричозо. Нищо не ми говори, ма знаете ли си? Казаха ми само, че обичате френска музика. Идеално. Благодаря много за да Много Боже за здраве и за щастие. Благодаря. Най-вече здравето. Така нататък. Такава изненада, не знам дали някой друг ще направи. Страхотно. Да. Ти ще познай кой е и аз подозирам кой е. Ти подозираш кой. Да, ще му благодарим. Да. Какво да ви чети? Има ром. Отвори. Бомбонче. Бомбонче, да? Може малко менчика, ако да е топло да се разходи. Да, малко менчика.